Хора, днес ще играем на Rivals, както виждате. И да, айде, направо влизаме в битка. Но хора, не забравяйте да се абонирате за канала и да лайкнете видеото. И Арина, моля се. Айде, чай, че да му напиша ли Only Knife или нарочно, няма. Айде, Only Knife. Така, лък, ножки, нож и джампад. Бързо така, той е много слаб. Не! What? Какъв е то сейфпис? Къде е со? Ботка. Ала? Той е левна. Аре, влизаме през 101 хора. И хора, само да ви кажа, че на 50 абоната ще правим giveaway на L'Universal Grande 2 милиарда в стила Brainrot. Но ако не харесвате стила Brainrot, ми напишите в някоя друга игра. Нямам проблеми аз. Но за този giveaway правилата за участване са да се абонирате за канала, да лайкнете видеото и да напишете коментар. Трябва да напишете хаштаг хаштаг Митко and Джорко. Не. И да, такива са правилата, хора. Ей, ти мене ли бе? Ах, твоята мамичо. Ти мене ли бе? Я да ти набия един кнайф гъза. Хора, не сте го чули, извинявам се за това. Къде си, бе? Сопло. Какво? Аха. Не. Опа, момчето. Ами, аз направо ще съм убия. Или просто... Да. По-добре беше просто да му дам победата, защото той беше на 50 кръв. Просто нямаше как да... Аре, ще вземем Assault Rifle. Моето комбо, вие може да не го знаете. Моето комбо е... Това е за спамене комбото ми. Къде си е мой? Опа! Ей, не те фанах. What? Иначе, моето комбо е снайпер, ножки, кнайф и... Какво беше? Го забравих. Не знам. Така ми го пише играта. И както виждате, вижте. А чакайте. Така. Опа, той ще ма снайпи. Чувам го, хора. Хора, напишете в коментарите какви са вашите комбота. И какво обичате да правите вие. С какво комбо да играете обичате. И сега ще видиш. Мишка. Някъде ма... О, той на балона ли е?
Вай. Не. Сменям. Иначе така ми казва играта, че ми е най-хубавото комбо. Чакайте. Метки да беше, да. Тъй ще видим. Дали той наистина е най-хубавото ми комбо. Което играта ми го е казва. Къде се? Стреляме малко да го. Той може да е едното аз малко. Къде е това? О, но! Хора, и напишете каква игра да игра в следващия епизод. Хайде, момче. 6-7 на бабата 6-7. О, но. Не. Ако хора, ако искате час 2 на Rivals, трябва да се абонирате за канала и да лайкнете видеото. И също трябва да се абонирате за канала на Митко F6F. На български сляп съм. Аре, някой ще идва след 3, 2, 1. Айде, някой да чакам. Тук много хубаво го направиха на първата секунда такова и дори не се чака, хора. Please, bro. Please, yes. Айде. Иначе, хора, аз комбото, което най-много се обичам, е лък, дагерс, кнайф и джампад. Той ми е така най-любимото комбо. Тук можех, ако бях по-надолу. Холи, аура, аз съм... Айде, сега няма да го казвам голяма дума. Данг? Кой данго е? Аре, бе. Опа, снайпер ли е? Мой. Омо. Аре, вече мога да го кажа. Аз съм токсик, хора. Токсик. В коментарите ще ма хейтите, ама сега. Не. Why? Не? Ей! Майко. Дез. То се казва Дез. Аре, така. Не бе. Трябваше извадя лъка. То с къде вече, бе? Викам да не е тук. Мой. Не. И хора, смятайте, той е
От компютър 58 левел. 5 на 0. Не го знае. И това ще бъде предпоследната игра, хора. Arena, please, brother. Brother, no splash. Yes, okay. Не знам как хора постоянно ми вързва. Той на вас получава ли са така? Yes, knife. Нямам проблеми аз. Само че ще съжаляваш и сега, че си ме накарал. Какво? Какво правиш? Брато, знаеш кой съм аз? Но! Не. Не трябваше да съдя книгата по корицата. Той е българска народна приказка. Не! Той неговото е много яко. Аз много съм го искал той. Майко, той ако го бе. О мага! Как се казва? Колко инстрик ма? Няма инстрик. Макси до начерта голд 567. Братлетата 6-7-ите. Майко. Братлето му са майка. Йо. Но брада. Но бивай. Ама ще съжаляваш, братле. Всеки те им се приема, съжалява после. Дървят му се. Опа! Ей! Я чай да го снами нас. Йо! Ей, не мога да го фрезна. Май сега ще види той. Аре, фризнал го. О, не! Радиатор! 300 в градско. Айде! Ха, на тебе, момче. Взел го от Brawl Pass. Че аз съм в Brawl Pass. Brawl Stars още. Претос. Няма да го разбера. Иска бе аз патроните ли? Брадна него. Няма още. По-скоро за него. Получавам се работата, ама не много. Защото то му се отблъска тук, после е там и после отива на рандом. Дискорд. О, не. Този много спам оръжа. Похарчил малко робък си за играта. Не! Ще трябва да ходя при него. Не, той е много спаме. Не забравяйте да лайкнете видеото, да се абонирате за канала и това беше от мен, от Георги Студио.